Добре ли спахте? You're not too enthusiastic. Не сте много ентусиазирани. On a park bench, На една пейка в парка sat young man and young lady, седяли младеж и девойка and they talk about their future. и говорили за бъдещето си. The young man was serious about the relationship, Младежът гледал много сериозно на връзката си, and so was the young lady. също и момичето. So he wanted to be sure that she is the right person for him. Той искал да бъде уверен, че тя е правилният човек за него. So he asked her questions. И тъй задавала и въпроси. Do you know how to cook? Знаеш ли да готвиш? She says yes. Казала да. Do you know how to iron the clothes? Можеш ли да гладиш дрехи? Yes. Да. Do you like to keep your house clean? Обичаш ли къщата ти да е чиста и подредена? Yes. Да. Do you like to entertain people? Обичаш ли да забавляваш хората? Yes. Да. Whatever he asks, Каквото и да питал, everything was positive. всичко било положително. He was a little bit doubtful. Той така малко се поусъмнил. So then he says, is there anything bad about you? След това казал, има ли нещо лошо в тебе? She says yes. Казала да. What is it? Какво е? I like lying. Обичам да послъгвам. Why are you laughing? Защо се смеете? What's funny? Кое му е толкова смешното? Exactly. Точно така. I would like this morning to talk about truth. Тази сутрин искам да говорим за истината. Life cannot exist without truth. Животът не може да съществува без истина. And life is not funny without truth. И животът не е приятен без истина. Life is sad without truth. Животът е тъжен без истина. But what is truth? Но що е истина? All right. Добре. Attach your seatbelts. Пристегнете предпазните колани. We are going to go through some philosophical theories. Ще разгледаме някои философски теории. There are traditionally three theories of truth. По традиция има 3 теории за истината. First one is so-called correspondence theory of truth. Първата е така наречената кореспондентна теория за истината. Is true whatever corresponds to facts. Истината е онова, което кореспондира, което отговаря на фактите. If I tell you it's snowing outside, Ако ви кажа навън вали сняг, and you look outside, и вие погледнете навън, and it's August, и навън е август, you know that I'm not telling the truth. вие знаете, че аз не казвам истината. Because you can compare what I'm saying Защото може да сравните онова, което казвам, with reality. с реалността. This is a very important theory of truth. Това е много важна теория за истината. We must be true to reality. Трябва да бъдем верни на реалността. And when we say that scripture is true, И когато кажем, че писанието е верно, and when Jesus says in John 17:17, и когато Исус казва в Йоан 17 глава 17 стих, your word is truth, Твоето слово е истина, that means това означава, that what scripture says че онова, което казва писанието, corresponds to reality. отговаря на реалността. That's one theory of truth. Това е едната теория за истината. The second theory of truth Втората теория за истината is called the coherence theory of truth. е наречена кохерентна теория на истината. Do you have those puzzles, pictures, Имате ли тези картинни мозайки, пъзели, which are all in pieces, които са само на парчета and you put parcheta together? и събирате заедно парчетата? You know that Знаете това, those нали? pictures. Тези картини. Now, what is frustrated about this kind of pictures Онова, което е много дразнещо за тези парчета, is that you can never put a wrong piece into place that you want to fill. е, че никога не може да поставите погрешното парче на местото, което искате да запълните. If sometimes you force it in, Ако понякога насила го набутате там,
you might fit it somehow, Може някак си да пасне, but then nothing else can attach to it properly. но след това нищо друго не може правилно да се прикрепи към него. It's not coherent. Няма спойка. It doesn't stay together. Не остава заедно. One of the things that convinced me of Adventist truth, Едно от нещата, които ме убеди в адвентната истина, of Adventist theology, в адвентната теология, is that it is coherent. е, че там има спойка. And I had many experiences to witness the coherence of Adventist truth. И съм имал много опитности, при които съм наблюдавал спойката на адвентната доктрина. While I was pastoring, Бях пастор one of my members died. и един от моите членове почина. His wife was Roman Catholic. Неговата съпруга беше римокатоличка. And every Thursday I would go to study lesson with him. Всеки четвъртък отивах заедно да си изучаваме урока. And she was always present. Тя винаги присъстваше там. And he let me know, Той така ме уведоми, and he let it in his will and testament, че в своето завещание той включва that I would be the one who would bury him when he dies. аз да съм човека, който ще го погребе, ако той почине. So after a while he died. И тъй след известно време той почина. I knew nothing about it. Нищо не знаех по въпроса. His wife did not believe in Protestant theology. Неговата съпруга не вярваше в протестантската теология. She was committed Roman Catholic. Тя беше посветена римокатоличка. She made all arrangements. Тя всичко уреди. Day before the burial, Един ден преди погребението, she calls me тя ми се обажда and says, и каза, my husband died. съпругът ми почина. So I started asking questions. Така че аз започнах да задавам въпроси. Oh no, don't worry, everything is arranged. О, не се притеснявайте, всичко е уредено. Would you please only have a prayer at the burial site? Просто искаме да ви помолим да се помолите до гроба. Now I realized what happened Дадах си сметка какво става and I agreed. и се съгласих. So the priest had his mass И тъй свещеникът имаше своята литургия, and he had his chance. той имаше своята възможност. Then we went to the burial site, to the cemetery, След това отидохме на гробищата. and again he preached, Той пак проповядва. and I had my prayer Аз се помолих. about as short as 119th Psalm. Толкова кратко, колкото е дълъг 119 псалом. Because if they didn't give me time to preach, Защото след като не ми дадаха време да проповядвам, I'll preach during the prayer. аз щях да проповядвам по време на молитвата. The following Thursday night, Следващия четвъртък вечер I received a phone call. ми се обадиха по телефона. It was the lady. Това беше дамата. Pastor, she says, Пасторе, каза тя, you didn't come today. днеска защо не дойдохте? I said, where didn't I come? Къде не съм отишъл днес, питах аз. For lesson study. За изучаване на урока. Oh, I said, my sheep has died. О, казах аз, моята овца почина. I have other sheep. Имам други овце. Yeah, but I would like you still to come. О, да, но аз въпреки всичко бих желал да идвате. I said, what for? Ама за какво, попитах? I like the study of the Bible. Много ми харесва изучаването на Библията. I said, that's fine. Казаха ми, добре, But I want you to know но искам да знаете, that I don't go around entertaining people with the Bible. че аз нямам намерение да обикалям къщите и да забавлявам хората с Библията. You are taking a risk. Вие си поемате риска. She says, what risk? Какъв риск? Запита тя. You're taking a risk because Bible affects people's lives. Поемате си риска, защото Библията оказва въздействие върху живота на хората. Oh, she says, that's all right. О, няма проблеми, каза тя. Come next Thursday afternoon. Елате следващия четвъртък след обед. So following Thursday I came. На следващия четвъртък отидох. And we started talking first about her husband. Първо започнахме да говорим за съпруга й. And then she says to me, И след това тя ми каза, did you like the burial service? хареса ли ви службата по погребението? Yes. Да. How do you like my priest? Хареса ли ви моят свещеник? I said, well, he seems to be sincere young man. Казаха ми, той ми изглежда един искрен млад човек. Oh, yes. О, да. He speaks very well, doesn't he? Много хубаво говори, нали? I said, yes. Да, казах. But then she looks at me, she says, Но след това тя ме погледна и каза,
Did you agree with everything he said? Съгласни ли сте с всичко, което той каза? I said, no. Казах не. Yeah, she says, our theology is different. О, да, нашата теология е различна. I said, madam, you don't agree with everything your priest said. И аз си казах, госпожо, самата вие не сте съгласна с всичко, което свещеникът каза. She was shocked. Тя беше шокирана. No, I am committed Roman Catholic. О, не, аз съм посветена римокатоличка. I know what you're saying about immortality of the soul. Знам. Not immortality of the soul. Знам какво казвате за това, че душата не е безсмъртна. But we believe differently. Но ние вярваме по по-различен начин. I said, I know that. Казах, знам това. But you don't agree with everything the priest said. Но вие самата не сте съгласна с всичко, което свещеникът каза. She says, well, how can you say that? Как може да твърдите това, ме попита. I said, all right. Казах, добре. You remember when we were in cemetery? Спомняте ли си, когато бяхме на гроба, на гробището? While the priest was talking, Докато свещеникът говореше, your oldest daughter вашата по-голяма дъщеря burst into tears. започна да плаче. Oh yes, she was her dad's girl. О, да, тя беше любимката на баща си. I said, yes. Now, do you remember what the priest said? Спомняте ли си какво каза свещеникът? She says, no, remind me. Не, напомнете ми. I said, the priest said, Казах, свещеникът Not to каза cry. да не се плаче, because the soul of our beloved защото душата на нашият любим починал is now in the bosom of Abraham, which means in God. сега е в Авраамовото лоно, което означава при Бога. Well, yes, this is what we believe. Да, точно в това вярваме. I said, all right. Казах, добре. Now, do you remember what the priest said at the end of the burial service? А сега спомните ли си какво каза свещеникът в края на погребението? Well, no, she says, remind me. О, не, напомнете ми. Well, you remember that he said not to forget next Sunday's solemn mass. За да не забравяме следващата неделя тържествената меса. Задушница. Задушницата. For which you have to pay $1,500 Canadian dollars. За която трябва да платите 1500 канадски долара. And he said, и той каза, this is important, това е много важно, so that the soul of our beloved така че душата на нашият обичан починал can arrive in the bosom of Abraham. Да може да пристигне в Авраамовото лоно. Now, lady, сега, госпожо, tell me what is the truth. Кажете ми коя е истината. Where was the soul of our beloved on Wednesday? Къде беше душата на нашият любим починал в сряда? And if it was in the bosom of Abraham, и ако е била в Авраамовото лоно, why do you have to pay him $1,500 ticket to get to bosom of защо трябва да му плащате билет от $1500, за да пристигне там? She is going to speak with her priest. Тя щеше да говори със свещеника си. So she spoke with her priest. Говорила със свещеника. And her priest told her that she listened to this devilish priest. И свещеникът ти казал, че тя била слушала този дяволски проповедник. 6 months later, 6 месеца по-късно, she was baptized. Тя се кръсти. Truth is coherent. Истината има спойка. It keeps together. Тя задържа нещата заедно. So the first theory is correspondence theory. И тъй първата теория е кореспондентната теория. Is true whatever corresponds to reality. Истината е това, което отговаря на реалността. Second theory is the coherence theory. Втората теория е кохерентната теория. Is true whatever fits together. Истина е онова, което си пасва заедно. Third theory Третата теория is pragmatic theory. е прагматичната теория на истината. Is true what works. Истината е това, което действа. When I was learning watchmaking, когато се учих как да правя часовници, my master gave me an old clock. Моят учител ми даде един стар часовник. And he wound both springs. Нави и двете федери. Пружини. And he told me to take it apart. И ми каза да го разглобя. I never did it before in my life. Никога преди това в живота си не го бях правил. I looked around. Погледах се. I saw the 4 screws on 4 corners. Видях 4 болта в 4 ъгъла. And logically I said, и логически си казах, I'm going to unwind those screws. Ще развия тези болтове. I will watch carefully where every part is. Ще внимавам къде се намира всяка една част.
and I will slowly take every part И бавно out ще извадя всяка една частичка and put it in proper relationship и ще го on my поставя table в една така правилна връзка по моята маса, so I can put it together. за да мога после да го сглобя. I didn't think about springs. Не се бях замислил за пружините. When I opened, Когато го отворих, the опружините opened. всичките пружини се отвориха. And all the pieces went around the shop. И всичките парчета на часовника се разхвърчаха из работилницата. It took me long time to put it together. Отне ми дълго време, за да го сглобя отново. Finally, when I put it together, Най-накрая, когато го сглобих, it wouldn't work. той не работеше. Everything was fine. Всичко си беше наред. The clock was clean Часовникът беше чист and oiled, и смазан, but it wouldn't work обаче не работеше. because I put one part only in a wrong place. Защото само една частичка я бях поставил на погрешно място. Is true what works. Истината е онова, което действа. Is true what function. Истината е това, което функционира. Scripture tells us Писанието ни казва, that in one sign of the last days че едно от знаменията на последното време is that the truth is going to be in exile. е, че истината ще бъде в изгнанничество. That people will not want to know the truth. Хората няма да искат да познаят истината. And today, Western civilization И днес западната цивилизация is in so-called postmodern period. е в своят така наречен постмодерен период. And postmodernism says that there is no truth. А постмодернизма твърди, че няма истина. You have your truth and I have my truth. Вие имате ваша си истина, аз си имам моя. So Christianity is not the only truth. И тъй християнството не е единствената истина. Islam can save you. Ислямът също може да ви And спаси. yoga can save И you. йогата може да ви спаси. Not just biblical truth. Не само библейската истина. Let's read in 2 Timothy chapter 4, Да прочетем във 2 Тимотеево 4 глава, verses 3 and 4. 3 и 4 стих. 2 Timothy chapter 4, verses 3 and 4. А защото ще дойде време, когато няма да търпят здравото учение. Но понеже ги сърбят ушите, ще си натрупат учители по своите страсти. И като отвърнат ушите си от истината, ще се обърнат към басните. Now, imagine what it says. Представете си какво се казва тук. Paul says, in the last days, Павел казва, че в последните дни there is going to come time ще настъпи време, when human beings когато човешките същества will not be able to търпите истину. няма да могат да търпят истината. They will not be able to endure truth. Няма да могат да понасят истината. People will have allergy to truth. Хората ще имат алергия към истината. It will irritate them. Тя ще ги дразни. They will become intolerant towards truth. Ще станат нетолерантни спрямо истината. Instead of truth, Вместо истината, they are going to look for themselves сами ще си търсят people who will tell them what pleases them. хора, които да им казват онова, което им е приятно. Different stories, Различни истории, but they accept it но те ги приемат, because it pleases them. защото са им приятни. Now imagine, А сега си представете. you drive your car Карате си колата and there is a light for transmission that comes on. И има една светлинка. Transmission is where you change Ah. gearbox. И има една светлинка, която е за скоростната кутия. Where you have автоматички либо ручни. На таблото са изписвали къде са положението на автоматичните скорости. And you know this is an expensive repair. Знаете, че това е една скъпоструваща поправка. But you don't go to mechanic Обаче вие не отивате в сервис. because you know that's expensive. Защото знаете, че ще ви струва много пари. You don't want to know the truth. Не искате да знаете истината. You want something that pleases. Искате нещо, което ви е приятно. So you go to your mother-in-law Отивате при тъща си, and you tell her about the problem of your car. казвате и какъв е проблемът с колата And she says, don't worry, и тя ви казва, не се притеснявай, just drive it. просто си карай. And you take it. И така си правите. Or imagine you have a lump growing here.
Или си представете, че тук някъде ви нараства една буца. Bigger and bigger. Тя става все по-голяма и Oh no, you по-голяма. won't go to physician. О, не ви се ходи на лекар, Because he might say it's a tumor. защото той може да каже, че това е тумор. And tumor can be rak. А туморът може да бъде рак. No. О, не. You go to a witch. Отивате при някой врачка. And you pay good money. Плащате и добри пари. And she says to you, oh no, you just put this, do you drink this tea? И тя ви казва, не, няма нищо страшно, изпи еди кой си чай. Or just put cabbage leaf on it. Или сложи върху нея един лист от зеле. And you would rather listen to a witch И вие бихте предпочели да слушате врачката, than to go to a physician отколкото да отидете на лекар, who will tell you the truth. който ще ви каже истината. Because truth might be unpleasant. Защото истината може да е неприятна. That's a strange period of time. Това е странен период от време. Strange civilization. Странна цивилизация. Imagine a life without truth. Представете си живота без истина. Imagine if postmodernism is right. Да си представим, че постмодернизмът е прав Says there is no truth. и казва, че няма истина. I have a question. Има въпрос. If there is no truth, Ако няма истина, how can it be true that there is no truth? как може да е вярно, че няма истина? If there is no truth, Ако няма истина, then even the statement that there is no truth is not true. тогава дори твърдението, че няма истина, не е истина. Now these are intelligent people that say it Интелигентни хора твърдят това and contradict themselves. и си противоречат. Imagine that there is no truth. Представете си, че няма истина. Not only young men and young ladies never can marry, Не само, че младежите и девойките никога няма да могат да се омъжат и оженят, but you would not trust anybody. но не бихте се доверявали на никого. You could not go to buy gasoline Не бихте могли да отидете да си купите бензин, because you would be afraid they will put orange juice. защото ще се притеснявате, че могат да ви налеят портокалов сок. And even Mercedes cannot go on orange juice. А дори Мерцедесът не може да върви с портокалов сок. Life is not possible without truth. Животът е невъзможен без истина. We would not keep promises Ние не бихме си спазвали обещанията, because there is no truth. защото няма истина. It's impossible to live in society or alone without truth. Невъзможно е да се живее в обществото или човек сам да живее без истина. In Jeremiah chapter 2, В Еремия 2 глава we find a similar story намираме една подобна история, where God speaks. където Бог говори. Jeremiah 2 verses 9 to 11. Еремия 2 глава от 9 до 11 стих. Затова аз още ще се съдя с вас, казва Господ, и с внуците ви ще се съдя. Защото минете в Китимските островите, вижте, вратете в Кидарта, разгледайте внимателно и вижте, ставало ли е такова нещо? Разменил ли е някой народ боговете си при все, че не са богове? Моите люди обаче са разменили славата си срещу онова, което не ползва. Now imagine the picture. Представете си картината. Very dry climate. Един съвсем сух климат. And a man owns a lot. И един човек притежава парче земя. And on that lot there is an artesian well. И на това парче земя има артезиански кладенец. You have artesian wells here in Bulgaria. И тук имат артезиански кладенци в България. Now in Middle East, В Средния изток artesian well is very precious commodity. артезианският кладенец е една много скъпа ценност, Because стока, there is not much water there. защото там няма много вода. So that property was priced according to distance from a spring. Така че там цената на едно место, на един терен се определяла според разстоянието му до кладенеца. So he has on his property, he has a spring. И тъй на своят терен той има един кладенец, един And извор. instead of tapping that spring И вместо да каптира този извор, for his own house, за да го използва домът му, instead he builds a cistern. вместо това той построява една цистерна
and neglects the spring of living water. И пренебрегва източникът с живата вода. It doesn't make sense. Абсолютно неразумно е. Why would he spend money and time Защо да отделя време и пари, to chisel in the stone, за да дълбае в камъка, so that when he's done, така че когато приключи, he has to go somewhere else and take water, да отиде някъде другаде, да вземе вода, or maybe even from his spring, или може би даже от своя си извор, and put it in cistern, да го налее в цистерната, in order to have something to drink and to wash. за да има нещо, което да пие и с което да пере. When the water from artesian well След като водата от артезианския кладенец comes with pressure, идва с налягане and you can use it directly. и можете направо да я използвате. Well, God says, Бог казва, if this looks foolish, ако това ви се струва глупаво, how much more foolish it is колко по-глупаво е for Israel, Израел, who has neglected me, the spring of living waters, който е пренебрегнал мен, източника на живата вода, and are digging for themselves и сам си копае cistern that fit them. цистерна, която да му пасва. Artesian well is much more superior. Артезианският кладенец е много по-превъзходен. The water is much better, Водата е много по-добра, much healthier много по-здравословна, than a rainwater отколкото дъждовната вода or the water in cistern, или водата в цистерната, because cistern can be broken защото цистерната може да е счупена and the water leaks out. и водата да тече навънка, да капе. So one day when I was reading this passage, Един ден, докато четях този пасаж, I asked myself, се запитах, why would people do that? защо хората правят подобни неща? Why is it that we prefer to read other books А защо предпочитаме да четем други книги and neglect Bible? и да пренебрегваме Библията? So we believe theologians more than God. Така че да вярваме на теолозите повече, отколкото на Бога. Shouldn't Adventists be like Christians in Berea? Нима адвентистите не трябва да бъдат като християните в Берия. So that when Paul came, Така че когато Павел отиде там, they listened to him, те го изслушаха, but they went home но се прибраха по домовете си, and did the analysis of the water that they received from Paul направиха анализ на водата, която получиха от Павел, and compared it with the analysis of the water from the spring of living waters. и я сравниха с анализа от водата на живият And източник. if chemical components were identical, И ако химичните компоненти са били идентични, then they drank the water of Paul. те тогава са пиели водата на Павел. But if not, Но ако не, they didn't care about it. просто не им пукало за нея. Adventists have the Word of God. Адвентистите имат Божието Слово. And the Word of Paulson, И думите на Полсън, or word of Kish, или думите на Киш, is nothing. това е нищо. It's waste of time. Това е загуба на време. If it is not in harmony with spring of living waters. Ако не е в хармония с източника на живата вода. If this is not so, Ако не е така, we are taking terrible risk. ние поемаме огромен риск. And frankly, И честно казано, I don't want to take responsibility. не бих желал да поема такава отговорност. You study the scripture. Вие сами изучавайте писанието. I must be responsible. Аз може да съм отговорен. I must preach what is in scripture. Трябва да проповядвам това, което And that пише is my в писанието. responsibility to God and to you. Това е моята отговорност пред Бога и пред вас. But you be responsible for your life, eternal life as well. Но вие също носите отговорност за вечния си живот. And refer everything to scripture. Отнасяйте всичко към писанието. So why would people spend time И тъй защо хората прекарват време to dig в копане the spring, the cisterns, в изкопаване на една цистерна, rather than depend on artesian well? вместо да разчитат на артезианския кладенец? There is one important reason. Има една важна причина. And that reason is И тази причина е, that artesian well does not receive commands. че артезианският кладенец не приема заповеди.
It sends the water that it has, изпраща водата, която има, and you cannot change it. и не може да го промените. In a town where I was learning watchmaking, В грачето, където се учих на часовникарство, in front of the hospital, пред болницата, they dug a well, изкопаха един кладенец. artesian well. Артезиански кладенец. A pipe about this thick, Една толкова дебела тръба and a cold water came. и оттам течеше студена вода. Abundant water. Изобилна вода. So they quickly connected it to hospital. Те бързо я свързаха с болницата. So when you were drinking water from the faucets, И тъй, че когато пиехте вода от you чешмата, were drinking artesian water. пиехте артезианска вода. Then about 1 meter further, След това на около 1 метър they dug another well, изкопаха друг кладенец. about 50 or more meters deeper. Около 50 метра по-дълбоко. And you know what happened? Знаете ли какво се случи? Another artesian spring, Още един артезиански кладенец, but this time но този път the water was 80 centigrade. водата беше 80 градуса. Warm. Гореща. So they quickly connected it to hospital. Така че също веднага я свързаха с болницата. So now you could take shower with artesian well. Така че сега вече можехте да се къпете с артезианска вода. But when the water was not used, Хората идваха и си я наливаха. and in winter, През зимата there was snow on the ground, на земята имаше сняг, but several meters from the spring, но на няколко метра от извора, извора, in a ditch, в една дълбочинка, the water was warm. водата беше топла. And in January, there were frogs. И през януари имаше жаби. Because you cannot command an artesian well. Защото не можеш да командваш един артезиански кладенец. With cisterns, it's different story. При цистерните историята е по-различна. You decide what you're going to put in the cistern. Вие решавате какво ще налеете в нея. If you want rakia, Ако искате ракия, rakia will be in it. вътре ще има ракия. If you want pivo, Ако искате бира, pivo is going to be in it. вътре ще има пиво. Бира. Bira. You can choose whatever you want. Вие може да изберете каквото си поискате. You can bira if you want. Ако е бира, бира. You cannot command the spring of living waters. Не може да заповядвате на извора с живата вода. And there is a very dangerous verse Има един много опасен стих, which talks about scripture. който говори за писанието. And it's found in Hebrew chapter 4. Намира се в Евреи 4 глава. And let me find it. And verse 12. 12 стих. Защото Божието Слово е живо, деятелно, по-остро от всеки меч от остри от двете страни, пронизва до разделяне душата и духа, ставите и мозъка и издирва помислите и намеренията на сърцето. The word of God is living. Божието Слово е живо. It's not stagnate like water in a cistern. То не е застояло, както водата в It цистерната. flows. То тече And it touches things that you don't want it to touch. и докосва неща, които не желаете да бъдат докосвани. It will go like a medication. Ще достигне като лекарство. Right in the place where infection is. Точно там, където е възпалението. Now, if you like that infection, Ако това възпаление ви харесва, then scripture will be unpleasant. I can tell you one thing. едно да ви кажа. I have to read a lot of books and a lot of papers. Трябва да чета много книги и много доклади. That's my job. Това ми е работата. But I relax Но се отпускам only when I read scripture and spirit of prophecy. само когато чета Библията и духа на пророчеството. Then I don't have to be critical. Тогава не трябва да подхождам критически. Then I don't have to be careful. Тогава не трябва да внимавам. I can relax Мога да се отпусна, because I can trust truth. защото мога да се доверя на истината. No matter whatever human beings say, Независимо какво казват хората, truth only is true. истината е само вярна. Thy word is truth,
Jesus said. Твоето слово е истина, казва Исус. We can honestly believe a lie Ние честно можем да вярваме в една лъжа and be lost. и да бъдем изгубени. This is what one Roman Catholic bishop said. Това казва един римокатолически епископ. But when we read truth, Но когато четем истината, it doesn't please us always, тя не винаги ни е приятна, but it changes us. но ни променя, It improves us. подобрява ни. Let's take one example. Да вземем един пример. Communism taught Комунизмът учеше, that religion is opium of people, че религията е опиум за народите and that we need not believe in God, и че ние не трябва да вярваме в Бога. and that Marxist teaching is going to solve all the problems of society. И че марксистското учение ще разреши всички проблеми на обществото. When Soviet Union collapsed, Когато Съветският съюз се разпадна, they have discovered the place where the documents of all people that disappeared were kept. те открили едно место, където се пазеха документите на всички безследно изчезнали. In 74 years, За 74 години 46 million people were executed са били екзекутирани 46 милиона души in Soviet Union. в Съветския съюз. 46 million people. 46 милиона души. Brothers and sisters, Брати и сестри, truth does not need this kind of sacrifice. истината не се нуждае от такъв вид жертва. If it's true, it will remain. Ако е истина, ще си остане такава. In 1980, През 1980 година Marshal Tito died, почина маршал Тито, president of Yugoslavia. президентът на Югославия. And I was then in Yugoslavia with my wife and my two boys. По това време бях в Югославия с жена си и двамата си сина. They unplugged his support system on Sunday. Те изключили системата за поддържане на функциите му в неделя. So that they proclaimed 7-day mourning. И обявиха 7 дни национален траур. The offices closed down. Всички офиси бяха затворени. The factories closed down. Заводите бяха затворени. And in every window of shops, И на всяка витрина на магазините there was picture of Tito имаше снимка на with a Тито black ribbon over it. с една черна лента. And radio and television had only the morning songs. По радиото и по телевизията звучаха само жалейки и такива песни. Sa tugom възпратимо у хладен гроб. You have that song? That was playing all the time. През цялото време само тази песен пускаха. On Monday or Tuesday, В понеделник или вторник on the television, по телевизията comes Dr. Yakov Bosniak. и излезе доктор Яков Бошняк, The dean of the faculty of philosophy at University of Zagreb. деканът на факултета по философия в Загребския университет. And he made a speech. И произнесе една реч. And he said this. И каза следното. We believe Marxism is true. Вярваме, че марксизмът е верен. And Tito led us in Marxist theory. Тито ни предвождаше в марксистската идеология. He did lead us. Yes? Yeah. He led us in Marxist theory. Той ни предвождаше в марксистската идеология. And if that's true, И ако това е вярно, and Tito died, и Тито е мъртъв, who cares? на кого му пука? If truth is still alive. Ако истината все още е жива. Why are we so afraid of Russians? Защо толкова се страхуваме от руснаците? If truth is true, Ако истината е вярна, why are we so scared? защо толкова се страхуваме? And then he told the population how many billions of dollars Yugoslavia is going to lose. След това той казва на населението колко милиарда долара ще загуби Югославия, Because the factories are closed down. защото заводите са затворени. And then he said this. И след това той каза следното. We said that religion is opium of people. Казахме, че религията е опиум за народите. But we forgot one thing. Но забравихме едно нещо.
that when opium is well researched and worked chemically, че когато опиумът е добре проучен и добре обработен химически, it can be used as medication. той може да бъде използван като лекарство. So then he opened the scripture. След това той отвори писанието. For the first time on Yugoslavian television, Bible was open. За първи път по югославската телевизия се отваряше And he Библията. read the verse from Thessalonians. И прочета един стих от посланието към And he солунците. said, look how Christians behave. И казва, вижте как се държат християните. If somebody dies, Ако някой почине, then they don't cry like those who have no hope. те не плачат като онези, които нямат надежда. If Marxism is true, Ако марксизмът е верен, then we must not lose hope. ние не трябва да губим надежда. When he finished his speech, Когато приключи своята реч, I could only say Amen. можех само да кажа амин. Even communist professor of philosophy realized that scripture has something to say. Дори комунистическият професор по философия осъзнаваше, че писанието има какво да каже. I can close my eyes. Мога да си затворя I очите, can neglect it. мога да го I пренебрегна, can buy all the books I want. мога да си купувам всички книги, които But пожелая, unless we are with scripture, но ако не сме заедно с писанието, we will not know how to love ourselves няма or да the знаем world. как да обичаме себе си или света. Same visit Същото посещение. in 1980. През 1980 I година went to visit my oldest brother in Osijek, отидах да посетя най-големия си брат в Осияк. and they had baptism, Там имаше кръщение. husband and wife, Съпруг и съпруга. and he invited them for lunch. Той ги покани за обяд. And my wife asked them how they become Adventists. Съпругата ми ги попита как са станали адвентисти. And with them for lunch came also an older lady, member of the church. Заедно с тях на обяд дойде и една по-възрастна дама, която беше членка на църквата. So the man said she should start the story first. И мъжът каза, нека тя започне историята. During communism, we couldn't sell books. През комунизма не можехме да продаваме книги. We could not have colporteurs. Не можехме да имаме колпортьори. But members of the church could sell books. Но членове на църквата можеха да продават книги. So every Sunday they would go to different villages to sell books. Така че всяка неделя те отиваха в различни села, за да продават книги. So one Sunday, И една неделя this older lady, тази възрастна дама went with three young people отишла заедно с трима младежи to a village. в едно село, They left the car in a center, оставили колата в центъра and every one of them took one street. и всеки от тях поел по една улица. On one side of the street going out, По едната страна на улицата вървял нагоре and when they came to the end of the village, и когато стигали до края на селото, they crossed the street, пресичали улицата and then they continued back. и се връщали по другия тротуар. A second or third house, when that old lady came, Във втората или третата къща, където похлопала тази възрастна жена, she saw a beautiful villa. видяла една прекрасна къща. She knew that must be communist house. И разбрала, че това сигурно е комунистическа къща. When she came, Когато отишла, there was a doorbell, имало звънец and there was a name. и име. And she quickly turned around. Тя бързо се обърнала. She recognized the name of the regional general secretary of Communist Party. Разпознала името на генералния секретар на партията за този район. So she quickly went to other houses. Бързо отишла до другите къщи. Farther she went from that house, Колкото повече се отдалечавала от къщата, more guilty she felt. толкова по-виновна се чувствала. So when she came to the edge of the village, И когато стигнала до края на she селото, promised to God тя обещала на Бога, that when she comes to the other side, че когато стигне до другата страна, she will cross the street ще пресече улицата and she will try to sell a book. и ще се опита да продаде една книга. Because the books were approved by the ministry. Защото книгите били одобрени от министерството. When she came to the other side, Когато стигнала до другата страна, she looked at the house. тя погледнала къщата She changed her promise. и попроменила обещанието си. She says, when I come to the car, И казала, когато стигна до колата, and if nobody is there, и ако никой не е там, then I will go back. тогава ще се върна. And because she was an old woman, И тъй като била възрастна жена, and the rest of them were young, и останалите били младежи, she said there is no chance. тя казала, няма шанс да стане така.
When she came to the car, Когато стигнала до колата, nobody in sight. вътре нямало никой. So very slowly she came to the house. Много бавно тя стигнала до къщата, She rings the bell, позванила and a pleasant lady came и out една приятна жена излязала and says, "How can I help you?" и казала, с какво мога да ви помогна. She says, "Well, Тя казала ми, I have some books here, тук имам някакви книги, but you're not interested ама in вие that. сигурно не се интересувате. They are religious books." Те са религиозни. Now that's not the way to sell books. Това не е начинът да се продават книги. But the lady said, "Well, let me see them." Но жената казала ми, дайте пък да ги видя. But she says they were approved from Ministry of Interior. И тя казала, ама книгите са одобрени от "Oh, that's министерството. fine, let me see." Чудесно, дайте да ги видя. So she gave her one book, Дала и една книга. and the lady says, "You know, we don't make any money on it. И казала, знаете ли, ние не печелим нищо от тая продажба. This is just to cover the binding and the printing." Просто се покриват разходите по печата. "Oh, that's fine." О, So- добре, няма проблем. So the lady looks through the book, Жената прегледала and книгите then she says, "Do you have other books like this?" и казала, имате ли и други такива "I книги? have two other kinds." Имам още два вида. "Well, give me those." Ами дайте ми ги. So she gave. Дала и ги. She says, "How much that cost?" И попитала колко струват. She said something like, "Well, just $5." Казала нещо ми около $5. Oh, so she entered in, Тя влязла, came out, излязла gave her $20. и й дала $20. "Oh, no, she says, "I cannot make money." О, не мога да печеля пари от това. "That's fine, that's for your trouble." О, няма проблеми, това е за пътуването ви. "Yeah, but what if somebody sues me?" Ами ако някой ме осъди, "I am going to defend you." аз ще те защитя. So the lady returned to the car. Жената се върнала в колата. Next Sabbath for Sabbath school, Следващата събота за съботното училище she told the story. тя разказала историята. And everybody was happy. И всички били много щастливи. But that's not the end. Но това не е краят. Isaiah says, Исаия казва, "When I send my words, my когато, word, when I send. my Когато word, изпратя словото си, it will not return empty to то me." няма да се върне празно. 7 or 8 weeks later, 7-8 седмици по-късно, a mailman noticed something. Poštar. пощальонът забелязал нещо. He noticed that every Wednesday, Забелязал, че всяка сряда Mrs. General Secretary съпругата на генералния секретар receives a blue envelope получава син плик from Zagreb. от Загреб. Every Wednesday. Всяка сряда. So he became curious. И той се така заинтересувал. He looks on the back of envelope, Погледнал от задната страна на and плика there is a stamp. и там има един печат. Bible School by Correspondence, Библейски кореспондентен курс. and the address in Zagreb. И адрес в Загреб. He was shocked. Той се шокирал. How can wife of General Secretary Как е възможно жената на генералния секретар receive a mail from Bible School by Correspondence? да получава писма от библейски кореспондентен курс? So he started fighting in himself. Започнал една вътрешна борба. Should he deliver or not? Да ги доставя ли или не? But then he realized Но осъзнал, if he doesn't deliver, че ако не ги доставя, he commits federal crime. той извършва федерално престъпление. So he delivered. Така че ги доставял. Until next Wednesday, До следващата сряда he found the way of taking care of it. той намерил начин да се погрижи за това. He said, if she receives another letter, Той си казал, ако тя получи още едно писмо, I am not going to give it to her. няма да й го дам на нея. I will deliver all the mail, Ще доставям цялата поща, sit in the car, ще си седя в колата, go to Osijek, ще отида в Осяк and deliver it to her husband. и ще го дам на съпруга й. And that's what he did. Така и направил. When the general secretary saw that, Когато генералният секретар видял he това, became so angry at Adventists. той толкова се вбесил на He адвентистите, immediately called Adventist pastor, веднага се свързал с адвентния пастор, but pastor was not at home. обаче пасторът не бил у дома си. 10 minutes again, he was not at home. След 10 минути пак не бил у дома си. Several times he called, he was not at home. Няколко пъти се обаждал, но пасторът все го нямало. Then he looked at that envelope again. След това той пак погледнал плика And in the address, и на адреса he recognized his wife's handwriting. разпознал почерка на жена си. So he says, well, I cannot blame Adventists. Той казал, не мога да обвинявам I адвентистите. have a traitor in my home. Аз имам предател в дома си. So now he became angry at his wife. Сега се вбесил на жена си.
He opened the letter Отворил писмото, and he found lesson number 8 намерил 8-ми урок with questions с въпроси and answers written with his wife's handwriting. и отговори написани с почерка на жена му. And lesson number 9 empty. И 9-ти урок празен. He says, that's how you do it. Ето как става. So he sat down, Седнал той, he started reading questions, започнал да чете въпросите, and he started reading the answers. започнал да чете и отговорите. And more he read, Колкото повече четял, more impressed he was with his wife's wisdom. толкова повече се впечатлявал от мъдростта на жена си. So instead of being angry at her, Така че вместо да й се ядосва, he was proud of her. той започнал да се гордее с нея. By the time he finished lesson number 8, Докато свършил 8-ми урок, he took a pen, той си взел химикал, he took lesson number 9, взел 9-ти урок and tried to answer the questions. и се опитал да отговори на въпросите. But he was not sure. Обаче не бил сигурен. 2 o'clock comes, Настъпва 2 часа, he went home, прибрал се у дома, lunch was ready, обедът бил готов, he sat down, седнал, he took the envelope out of his pocket, извадил плика от джоба си, put it next to his plate, сложил го до чинията си, his wife saw it, жена му го видяла and he says, и той казал: do you have Bible in our house? имаш ли Библия вкъщи? Yes. Да. How did you find this address? Откъде намери този адрес? Well, she says, some time ago I bought some books. Преди известно време купих някакви книги And on the back there was proposal for Bible school by correspondence. и на гърба им имаше предложение за библейски кореспондентен курс. And then she says, И след това тя казала: if I don't believe Bible, ако не вярвам в Библията, I want to know why is it that I don't believe it. искам да знам защо не й вярвам. Have you ever opened the Bible? Ти някога отварял ли си He Библията? says no. Той казал: не. So how do you know that Bible is not true? Тогава откъде знаеш, че Библията не е вярна? So he had no answer. Нямал отговор. So he says, well, bring me the Bible. И казал: ми дай тук Библията. She says no. Тя казала: не. Why? Защо? You will burn it. Защото ще я изгориш. No, he says, I won't. Няма. No, she says, give me your honest communist word you are not going to burn the Bible. Тя му казала: дай ми честна комунистическа дума, че няма да я изгориш. So he did. Дал честна дума. So she brought him the Bible. Донесла му Библията. So he reads first question. Прочел първия въпрос. And after the question mark, След въпросителния знак it says John. пише Йоан. So he looks through the Bible. Потърсил в Библията. Couldn't find John. Не могъл да намери Йоан. So he says to his wife, what is this John? И казал: бе, какъв е този Йоан тука? Well, he says, that's one of the gospel. Казал: това е едно от I Евангелията. cannot find it. Pardon? I cannot find it. Не мога да го намеря. So she finds John. Тя намерила Йоан. What is this number? А те числа тук какви са? That's the chapter. Главата. And what's this number? А този? That's the verse. Това е стихът. So he found it. Намерил го. He reads the question. Прочел въпроса. He reads the verse. Прочел стиха. He thinks. Помислил. And somehow he found the answer. И някак си така налучкал His отговора. wife had to help him. Жена му трябвало да му помогне. But second and third and fourth question, he couldn't find the answer. При втория, третия, четвъртия въпрос той не могъл да намери отговора. So she had to help him. Така че тя трябвало да му помогне. Finally she said, Най-накрая тя казала: hey young man, млади човече, this is not your lesson. това не е твой урок. This is lesson number 9. Това е 9-ти урок. If you want to know how to do it, Ако искаш да разбереш как да го you направиш, should start with lesson number 1. трябва да почнеш от първи урок. So give that back to me. И я ми върни сега това. So he returned it back. Той го върнал. You can imagine 2 weeks later, Както можете да си представите, след 2 седмици, the mailman пощальонът with 2 blue envelopes. с 2 сини плика. 3 months later, 3 месеца по-късно, the general secretary was expelled from the Communist Party. Генералният секретар бил изключен от комунистическата партия. About 3 months later, 3 месеца по-късно, I saw him in a baptistry. аз го видях в басейна за кръщение. He lost his job. Той изгуби работата си And at age of 52 or 53, и на 52-3 годишна възраст, 51 and 52. 51-52 годишна възраст, That was his age, yeah. He had to learn how to make shoes. той трябваше да се научи как да прави обувки. My oldest brother is a shoemaker.
Моят най-голям брат е обущар. And this respected man had nothing to eat. И този уважаван мъж нямаше какво да яде, So he learned how to make shoes. така че се научи да поправя обуща. And when about 10 years later, И около 10 години по-късно, communism disappeared. комунизмът изчезна. The man was about 62, 63. Този човек тогава беше на 62-63 години He became the mayor of the town. и стана кмет на града. Adventist mayor. Адвентен кмет. Because scripture is powerful. Защото писанието е мощно. I have nothing else to tell you. Нямам какво друго да ви кажа. In your hands, В ръцете си, at your home, в домовете си, you have truth имате истината, which will help you nothing. It will help you nothing unless you study it. която няма изобщо да ви помогне, ако не я изучавате. And if it's not pleasant, И ако не е приятно, it's because то е защото truth acts like a medication. истината действа като лекарство. So may God help us Така че нека Бог ни помогне to forget systems да забравим цистерните, and щерните to drink from the spring of living waters. и да пием от източника на живата вода. Amen. Амин.